Ще ви разкажа днес как се правят икони по византийски стил. В нашите работилници ще видите няколко категории, но ще започна от най-важната. Това е ръчна изработена икона. Иконата нашата не се рисува директно на дърво, взима се такова платно, на което се залипя гипс. Това се нарича канава, както на български, така и на гръцки. Да? Повърх тази нашата канава ние рисуваме образа на светеца, това е примерно Богородица и Исус Христос. След това по византийски стил се нанася златен фон. Това не е боето, е до златно фолио, ние го наричаме в България това варак. Варак, да. Но се взима специално лепило, се нарича миксион около нашия образ. След това взимаме нашия варак, погледайте как е нежно, много е финно, само секунда. Виждате ли? И там, където е лепилото, сега вижте какво правя аз. Се взима се така, се залепя. Така. След това взимаме нашата четка и разтриваме така златното фолио. И така създаваме златен фон, да имате малка представа. Когато тази нашата канава готова с златния фон, ние започваме да работим с боите. Боите са винаги темперни, натурални, изглеждат като прах и се смесват тези бои с жълтъка на яйцето и с оцет. Тази техника, жълтъка на яйцето и оцет. Да. Тази техника се нарича на гръцки авготемпера. Авго на гръцки това е яйце. Боите винаги се насят от тъмните бои към светлите. Най-накрая нашата икона изглежда така, по-светли бои. Когато тази нашата канава е изцяло готова, след това ни взимаме нашето дърво. Дървото винаги, да знаете, е маслиново. Взима се тази готовата канава, се залепва също и се пресира върху нашето дърво. Да изглежда нашата икона по-стара, защото ние правим точна копия, ние изкуствено състаряваме тази икона с помощта на един такъв специален лак, който се нарича патина. Вижте такива черни петна около нашия образ. Отзад на гърба ще видите сертификат. Тук на няколко езика е написано как е изработена тази икона и с този сертификат ви тази икона изкарвате извън Гърция без никакви проблеми. Това е потвърждение, че тази икона го купихте в нашата работилница и това е само копия. Сега искам да ви разкажа няколко икони. Ще започна от най-важната, най-главната икона, защото тя е характерна за това светото място и тя е покровителка на това място, Метеора. На гръцки тази икона се нарича Родон то Амарондон. В превод идва Богородица ни увяхващ свят. Забележете как е изправен Исус Христос. Единствена икона на света, където той е изправен в царска одежда, на главата му корона, както и Богородица, а в ръката той държи скипетър и силното кълбо. Символ, че той е Господ, както на небето, така и на земята. Богородица държи цвят, който ни умира. Това символ на нашата православната вяра, което никога няма да умре. Тази икона е била донесена от Света гора Атон и сега се намира тук в Метеора през 18 век. При тази икона се моля за ново начало, за нов успех, за ново семейство, за просперитет и за напредък. За самотните хора тази икона помага да се намерите и втората вашата половинка. Когато се направил този избор, тя обединява семейните връзки. Както ние казваме тази икона за удачно, за мъжество и за верно съпружество. Символ на нашето място Метеора. И това моята препоръка за вас. Няма значение какъв размер, каква категория, да имате спомен, че бяхте в това светото място. Друга икона, която искам да ви покажа, това е Свети Христофор. Той е закрилник на тези хора, които пътуват, както сега ви и днес, или са шофьори. При нас ще видите такива малки, има и сребърни, има обикновени, които са залепени върху дърво, и има също както ключи държатели. Името Христофор в превод идва както носещът Христа. Христофор. Форао на гръцки, това се носи. И вижте тук на рамото му Исус Христос. Още една икона, която искам да ви покажа, тя се нарича Богородица Ятриса. Ятрос на гръцки, да знаете, това е доктор, лекар. Ятриса в превод идва лечителка, врачевателка. При тази икона се молим генерално за нашето здраве на нас и на нашето семейство. Още една икона Богородична искам да ви покажа, тя се нарича Седимстрелна Богородица и тази идва икона от Русия. Руснаците още го наричат смягчени на злите сърца. Седимтете стрели, това седимтете смъртни гряха, което тя поима от нас на себе си, да направи нашите сърца да бъдат по-меки, да не бъдат така твърди. И тази единствена икона се слага на срещу входа, тя да вижда очите, които влизат при вас. Всичко лошото, всичко тази негативна енергия остава за прага. И хората при вас идват с хубави и добри намерения. И най-накрая ще ви покажа тази икона, тя се нарича Светото семейство. Където тук е изобразен Иосиф, Богородица Мария и Исус Христос. Забележете как се държат заедно ръцете. Символ това, че имат разбирателство между съпругите, между родителите и децата. Пазят както вашето семейство, така и вашето домашното огнище. И това е един пример в живота ни как трябва да бъде наше семейство. Сплатено. Освен икони, ще обърна вашето внимание още на тамян. Сигурно знаете кой е тамян.
Но ще ви покажа този тимян, който идва от манастир Киприян и Юстина. Чули сте сигурно за тези светци. Черният тимян отблъсква лошата, негативната енергия в вашия дом. За съжаление, което искаме и не искам, тя се разбира. Златният, това е божествен цвят, това привлича позитивната, добрата енергия. Взима се първо въглен и на този въглен се слагате едно зрънце от този тимян. И това ви стига на цяла година, дори един път в седмично да палите. Знам, че сигурно и в България доста носят такива гривни, така ли? Да. Тези броници идват от тук, от Гърция, и ти се наричат на гръцки комбоскини. В превод идват комбос, това е възел, скини, това е връвчица, конец. Тук ще видите много възелища, но в едно възелище са 9 кръста. Защо 9 ще ми питате? Защото толкова са ангелси ранга на небето. Това се плетат от монаси. Когато плетат тези гривни, ти се молят на тях. Четат 2 богородични молитви и един към Исус. Разбирате, това се носи не за каквато си красота, това се носи за нашето здраве и за нашата вяра. Ти стават абсолютно на всяка ръка, малко се разтягат, когато има нужда, и после са как се казва? Надява се на ръката. Цвят, количество и на каква ръка няма никакво значение. Това е всичкото в суеверие. Дори да имате и 10, и една същото. При нас ще видите информация, за съжаление още на български нямаме, имаме на руски, на полски, на английски и на румънски език. За това, което ви казах, самата гривната и отче наш на гръцки език, че това го взехте в Гърция за един подарък. Има, разбира се, още и книги на български език, за съжаление нямам тук да ви покажа. Има брошури на 2 евро, на 4 евро за метеора. И най-накрая искам да ви покажа един сувенир, който беше измислен от Питагор. Мисля, че знаете който е Питагор, теоремата няма да питам. Ние тази чаша ga наричаме още чаша на умереността. Защо? Защото всяко чаша вътре ще видите една такава златна линия. Виждали ли съм? Тази линия аз го наричам като нашата мярка. Сега, аз ще взема примерно вода, можем да налим и вино, ракия, примерно да, каквото искате, бира. Наливаме до нашата линия, до нашата мярка. Това е го? Не. Вижте, моля, всичко нормално ли до линията, така ли? Обаче, ако искаме повече в живота ни, ако прикалим тази линия, погледайте какво става. Започва да се излива. Не е това лището, което налях, ами цялото. Питагор измисли тази чашка да се знае мярката. Ако искаме повече, ще загубим всичко. И това е един пример не само на алкохол, така ли? Аз направих малко шага с бира и с ракия. Защото сигурно сега мислите на кой трябва да направите този подарък. Има такива хора, разбира се, да? Но искам да ви кажа, че Питагор не е бил толкова жесток човек. Той остави една глътка на нас, защото малко жаждате. Добре, при нас ще видите не само тези сувенири, при нас ще видите и злато, което се продава на сантиметър. Внимавайте, това не е чисто злато, това е злато смесено с титан. Не потъвнява, не почернява, само не може да се преработи някакво друго изделие. Примерно си вземете някаква гривна, някакво коле, така си остава. Всяко ролка си има своя цена, започваме от 60 цента за сантиметър, може да бъде до 3-4-5 евро за сантиметър. Да знаете. Сега, искам да ви кажа за отстъпки. От този размер и по-малки икони имате отстъпка минус 20%. От този размер и по-големи имате отстъпка минус 30%. И за български групи, само момент, искам да ви покажа тези светци, които сигурно ги знаете. Я кажете ми, знаете ли тези светци? Йоан Рилски, Света Петка и Свети Мина. Да знаете, за български групи правим специална оферта минус 40%. Няма значение какъв размер, да знаете, да? И се намира тук при нас, да знаете. Вие също можете да плащате не само в евро, ние взимаме долари, кредитни карти и български лев. Всяко от вас получи билет, че знаете за какво става работа. Едната половинка остава на касата, втората пазете сега. На керамика, на бронза, на сребро имате отстъпка минус 20%. Благодаря ви за внимание, надявам се, че ме разбрах.